С сърцата си игра Пламен Крумов. Сега Владислав Мисяк в много хубав пробив. Центриране в ляво, възможност за Божинов. Пропуск на Божинов, тупнал в последния момент. Тук се вижда, че е бил и в положение на засада Генков, която обаче не беше маркирана, така че евентуално попадение. Буров срещу него Гаджев. Чудесно се справя Мартин Камбуров. Няма засада. Спас Делев. Добре на скоростта влиза Делев. Двойно подаване с Мартин Камбуров. Възможност за Спас Делев и спасяване на Горан Блажевич. След пръстала си в Испания. Сега възможност за Левски и в последният момент Асен Георгиев и Жозеф Мендес. Сега няма засада. Цветан Генков сам срещу Кирил Акалски. Удар на Генков 1-0 в 11-та минута. Футболист на Левски, вижда се, че засада няма. Чудесен поглед на Владимир Гаджев. Божинов, отново Гаджев. Много добро двойно подаване и отново Гаджев към Божинов. Възможност за втори гол. Ето, че Валери Божинов също се разписва в вратата на Локомотив Пловдив. Втори гол с синята фланелка с Владимир Гаджев. При второто вижте колко добре беше изведен от дефанзивния халф на Левски. Отново атакуват и отново няма засада. Генков опитва пас към Божинов. Отново няма засада. Стиван Петков или Ангел Йошев. Йошев играе с глава, след това Цветан Генков бори се с двама. Валери Божинов от въздуха. Добре центрирана Йордан Тодоров. След това неубедителна изява на капитана Ангелов. Но Тижани Белаит не успя да намерник. Има я в лицето на Стиван Петков в дясно. И ето, че успя някакси да добута топката до Петков. Удар с десния крак над врата. Много добро центриране на Крумов. Удар с глава, като по чудо Божинов. Не. На Кирил Акалски и Божинов от 2-3 метра. Не успя да я реализира в яда си. Божинов подаването на своя съотборник. Решава да играе с Стиван Петков. Удар на... Включили се в това нападение Борислав Цонев и вероятно ще пробва удар Делев. Ето го и него в ръцете на... да организират поредната си атака. 4 срещу 4. Няма засада. Генков преодолява вратаря. След това обаче какво направи? И Валери Божинов показва към феновете на сините, че не е трябвало по този начин да реагират. Наруши баланса си Генков. Дали това пък ще направи Камбуров? Това, което не успява да стори Цветан Генков в 59-та минута, прави Мартин Камбуров. Отново добре се измъква Диего Ферарес от там. На активния състава на гостите. Абсолютно никаква засада. Станислав Ангелов изгледа просто своя съперник Мартин Камбуров и огледална ситуация на тази с Цветан Генков. Камбуров обаче реализира 20-я си гол с екипа на Локомотив. Втори във вратата на Левски от началото на сезона. И отново тук на стадион Георги Аспарухов. Ето, че Локомотив е на път да вкара и още едно попадение. Удар, но този път без спрял на Спас Делев, а при добавката Мартин Камбуров не успя да... Стиван Петков. Добро центриране на Стиван Петков. Удар с глава на Борислав Цонев. Отново покрай вратата. Опасност за Локомотив. Удар с глава. Това беше големия шанс за гостите за втори гол. Но Тижани Белаит. Наскоро са Спас Делев. Сменя посоката. Има възможност да центрира. Прави го удар с глава на Камбуров. Като по чудо топката не влиза в мрежата на Горан Блажевич. Ведена контратака. Много хубаво центриране на Спас Делев. Същото можем да кажем и за удара с глава на Камбуров и просто късмета и нищо друго. Владислав Цонев. Стиван Петков остава абсолютно сам за домакините. Нещо повече, Локомотив Пловдив прави всичко по силите си, за да стигне до попадението и сега бе на път да го постигне, но имаше нарушение. Още веднъж е повторение на ситуацията. Сблъсък там с Павел Чмовша. Струва ми се, че точно в Чеха се блъсна Горан Блажевич. И не успява да овладее. И сега шанс за Орин Старокин. Излиза сам срещу вратаря, опита да го прехвърли или